Здравейте, приятели! Аз съм Гери. Добре дошли в нашия канал Гери и Сони. В днешното видео отново ще си говорим на тема бременност и по-точно неща, които препоръчвам да си набавите, ако сте в началото на своята бременност, тъй като забелязах, че има страшно много видеа в интернет на тема какво да купим за нашето бебче, какво да купим за стаята на нашето дете, как да подредим стаята на нашето дете, само че ми се иска да започна. Най-вероятно и ние ще направим такова видео, когато вече имаме по-голяма яснота по въпроса, но ми се иска да направя и видео относно бременността, тъй като жените сме толкова, в повечето случаи толкова се съсредоточаваме върху самото бебче, че забравяме от какво имаме нужда ние, а бременността определено не е от най-лесните периоди. Тези, които вече са били бремени от вас наскоро или преди много време, са наясно с това. Тези, на които им предстои обаче, са тези, към които бих искала да се насоча. Сега ще ви споделя за тези неща, които са и големи, и малки, и по-скъпи, и по-евтини, но от които съм оставала изключително доволна и които са ми облегчили буквално живота, тъй като вече съм почти на прага на 9-тия месец и мисля, че натрупах доста опит през последните 8 месеца. Така че ако ви е интересно, останете с мен. Да започнем с първият триместър, тъй като там са по-малките неща, но тези детайли, които ще ви помогнат, или поне на мен ми помогнаха да оцеля през първите 3 месеца, които не бяха особено лесни. На мене много пъти ми се гадеше през тези месеци, повръща, нямах никакъв апетит, буквално от всичко можеше да ми стане лошо, дори от неща и от храни, които обичам. Докато в един момент Сони не ми предложи, и това ще е първото нещо, което ще препоръчам да се вземете, вече знам, че ги продават и в България, Сони ми предложи да опитам да пия газирана вода, която някакси успя с киселеността си да поддържа вътрешното ми благосъстояние, така да го наречем. И тъй като да купувате постоянно газирани води с галони е малко по-трудно, ние намерихме в интернет, се продаваше такава машина за газирана вода, ще включа и кадри във видеото. И започнах да си правя вкъщи от обикновена вода с машината, да си правя газирана вода и наистина ми помогна при гаденето. Второ нещо, което препоръчвам да си намерите, ако и вие имате такива позиви за повръщане, гадене и изобщо всички онези неприятни неща през първия триместър на бременността, е да си намерите някакви бомбони. В моя случай, дори мога сега да ви ги покажа, най-обикновени бомбонки. Моите бях с вкус на лимон, пробвала съм и с вкус на портокал. Не знам защо, но тези бомбонки наистина някакси ми помогнаха да не ми се гади толкова много, тъй като през първия триместър още не сте, така да кажем, не могат да ви разпознаят по други признаци, че сте бременна, не сте качили още кой знае колко килограми, не ви е тежко, така че основният недостатък в повечето случаи, нали, не говорим за изключенията, на първия триместър е гаденето, така че моите 2 съвета до момента бяха свързани предимно с овладяване на този симптом. Хубава новина! През втория триместър, 4, 5 и 6 месец, като цяло няма да имате кой знае колко на разположения. Даже в интернет бях прочела, че това е ханимуна на бременността, т.е. медения месец на бременността.
Да, наистина така се усети, поне от моя страна. Още коремчето започна да се оголемява, но още не ми беше тежко. Гаденето най-после се разкара. Изобщо бях щастлива, красива, бременна, която цъфтеше, имаше енергия за всичко. Вече беше спряло да ми се спи толкова много, което, за съжаление, се завърна вече с третия триместър. И като цяло през втория триместър нямам никакви съвети за покупки, тъй като нямах и някакви специални нужди. Но идваме до третия триместър, който все още не съм завършила до края, но който е най-тежък. Значи ставате най-големи, най-обемисти, най-тежки и тялото започва да си иска своето. Да не говорим, че бебчето е достатъчно пораснало, че да иска някакви, да взема от вас всичко, което му е необходимо, желязо, калци и така нататък. Така че тук идват най-многото ми препоръки. Първо, намерете си, това е наистина, особено вече като коремчето стане доста голямо, по-скъпо е, да, вярно, но се заслужава. Препоръчвам да си намерите, да си купите или някоя приятелка, която е била бременна и е ползвала, да ви даде колан за бременни. Този колан, също ще прикача видео, или снимка, този колан ме спасява. Просто такава е разликата между когато го нося и когато не го нося, че нямаше как да не започна с него. В началото малко ме беше срам да излизам с него на разходки, тъй като може да го носите вкъщи, може и навънка. Беше ме малко срам, признавам се, защото имам чувство, че ми прави корема още по-голям и следно всичко живо започва да се вторачва във вас, но в момента корема ми е достатъчно голям, че да не ми пука с него ли съм или без него на разходка. Но ако в началото може да си позволите да го носите само вкъщи, за да ви така прикрепя гърба и корема тежестта, в един момент ще ви стане толкова тежко да се разхождате навън, а пък движението е наистина полезно по време на бременност, че ще имате нужда от някаква допълнителна помощ. В този случай колана за бременни играе ролята на това да поддържа тежестта на корема и едновременно с това да оказва опора на гърба ви, за да усещате тежестта малко по-лека и в действителност е доста по-приятно да се разхождате или да правите каквото и да било вкъщи с този колан, тъй като аз дори докато мия чиниите понякога ме заболява гърба и имам нужда да сложа този колан. Второ нещо, което е отново свързано с повишаването на тежестта и с трудността по време на последните месеци е спането. Вярвайте ми, през третия триместър наистина сънят става доста сбъркано понятие, тъй като аз лично през нощта не мога да спа. За сметка на това се наваксвам през сутринта, като по някой ден спа и до обяд. Което всичко това е нормално. При някои жени се получават по-чести позиви за посещение на тоалетната. При други жени е от нарастването на коремчето. При трети е от какво ли не. Следователно, отново идея от интернет, която решихме да пробваме с Сони, е да си вземем аз да си взема възглавница за бременни. Случаят ми отне една нощ, ми отне така да усетя възглавницата и точно как да спя удобно на нея, но в момента, в който вече свикнах, тотално различно усещане, тъй като ми помага да спя, помага ми да ми е по-удобно, да ми е по-комфортно. Така че това също е една от малко по-скъпите придобивки, но които съветвам да си намерите, ако ви предстои или в момента сте бременни. Няма как да не си говорим и за това козметично
несъвършенство или явление, което се случва по време на бременността, именно стриите. Макар че в действителност аз нямам, до момента поне не съм забелязала да имам стрии по корема, ми излезнаха съвсем малко по краката, но те са доста така невинни, да ги наречем. И си мисля, че всичко това е от поради факта, че използвам наистина всеки ден по няколко пъти крем и олио против стрии. Аз използвам само една корейска марка, тази, която всъщност първо здравният център ми подари безплатно, но след това започнах да си поръчвам, защото просто ми допадна някакси като усещане, достатъчно увлажнява, същото време изсъхва достатъчно бързо, но не знам дали просто този крем е много добър или какъвто и крем да използвате е добър, но със сигурност намерете си някакъв крем, защото да, стриите са неизменна част от бременността, но пък повечето жени сме си суетни и искаме да изглеждаме добре във всеки един момент и всяко едно несъвършенство по тялото ни не ни кара да се чувстваме особено щастливи. Така че следващата ми препоръка е: намерете си може да купите приятелки или в интернет да потърсите някаква марка хубава, която предлага крем и олио срещу стрии, като най-хубаво е да си взимате душ по един или два пъти на ден, сутрин и вечер, и след всеки път, в който се вземете душ, да си сложите от този крем. Друг проблем, който се появява по време на бременност, е, че при някои жени, на мен ми се случи за изключително кратко време, може би защото взех мерки много бързо, но е възможно кървене на венците, по-чувствителни венци при търкане и измиване. И заради този проблем се предлагат специални пасти и четки за зъби, разработени за нуждите на бременната жена. Аз използвам такива отново на корейска фирма. Като четката, честно казано, освен малкият и размер, или може би ми се струва малък, защото преди това използвах една двойно по-голяма четка, друго не ми прави впечатление да е нещо особено, но ми прави впечатление, че пастата за зъби не е от типичните ментови, силни вкусове, които знаете, че се продават най-често, а е с вкус на грейпфрут, което според мен идва поради факта, че на много жени им се гати. На някой в началото на бременността, както при мен е на някой до края на бременността. Повярвайте ми, в този момент е наистина много трудно да си измиете зъбите качествено, тъй като при самото доближаване на четката, на мен лично ми се получавах ползви, нали, за повръщане. Някои неща просто не знам как да ги кажа по по-завуалиран начин, съжалявам. Така че предполагам, че вкусът е нарочно избран, за да не е прекалено стилен и да може да се издържи по-лесно от бременната жена. Това, разбира се, все още не съм убедена, че действа на 100% или че има смисъл, но го казвам чисто ако някой от вас има нужда или някой от тези хора, които познавате, има нужда, може да потърсите също в интернет или в някакъв козметичен магазин какви са пасти и четки се предлагат за бремени и да си осигурите един такъв сет. Другото нещо, което се получава по време на бременност и което не е особено приятно, е, че особено аз страдах от анемия още по време на гимназиалният ми период. Следователно и тогава съм имала нужда от желязо, после спрях да пия и сега отново трябва да пия и даже се оказа, че трябва да приемам по 2 дози на ден, тъй като явно бебето доста дърпа от тялото ми. Но проблемът е, че при бременните се забелязва
един омагьосан кръг тип кучето си гони опашката, тъй като приемът на желязо се оказа, че води до по-трудно изхождане, когато ходите по голяма нужда. По-трудното изхождане, когато ходите по голяма нужда, може да предизвика пък други проблеми от сорта на хемороиди и така нататък. Така че, не е приятно. Следователно, какъв ми е съветът, тъй като не може да спрем, някак не върви да спрем да вземаме желязо, когато имаме нужда от него, а пък не може да ръководим и другите процеси в тялото си. Намерете си някакъв природен лек, тъй като лекарствата по принцип не са препоръчителни за прием по време на бременност, макар че ако имате свестен доктор, може да ви предпише нещо, което да ви свърши работа и което да не е опасно за бебето, но на мен ми се е случвало за други проблеми, за киселините, буквално да ме гонят от лекарски офис, крещейки след мене, ама как така идвате за някакъв лек, за някакво лекарство, при положение, че сте бременна, трябва да търпите, то ще мине с раждането на бебето. Да, е добре, ама то докато се роди бебето, аз ще се страдам по тази лайка. Така че в това отношение поне съм късметлик, че моята си лекарка, тъй като това беше в друга болница, че моята си лекарка, тя ми помага и ми изписва разни лекарства, които са окей за бебето и за мен следователно. Но Боже, направих доста дълга пауза, доста дълга скобичка. Лекарствата не са окей, но препоръчвам да си намерите някакви други методи, природни методи за справяне с трудното изхождане, за да не стигнете до по-сложни проблеми. В моя случай Сони ми поръчва един сок от сини сливи, който се продава в пакетчета и него също ще го включа във видеото. И то помага доста. Или просто ящите сини сливи, не знам. Но си намерете някакъв начин, който било чрез храна, било чрез други методи, който да облегчи този процес, за да не си предизвиквате други по-неприятни състояния, които за съжаление са част от бременността. И последното е супер лесно за изпълнение, тъй като моята напреднала част на бременността, втория и третия триместър, спаднаха през лятото, по-голямата част, вълните, горещите вълни, леле. Като човек, който цял живот е имал студени крайници, мога да ви кажа и на който на 25 градуса съм носила яке и блуза с дълъг ръкав, мога да ви кажа, че по време на бременността такова потене, такава жега, такъв ужас не съм изпитвала буквално толкова да ви е горещо, че да ви се скапе настроението от това, че ви е горещо. Не знам как да го обясна, но предполагам, че и в левчетата продава. Тук от Дайсо съм си го купила корейското левче, както му вика. Преносимо вентилаторче, което просто когато излизате навън и ви е прекалено горещо, да си обдухвате лицето и доста добре помага, защото наистина, особено ако сте бременни като мене през лятото, няма такава жега. Може да си мислите, че до момента сте изпитвали чувство на горещина, но такава жега, каквато по време на бременност, няма. Така че да, това е лесно за изпълнение, лесно е за намиране, малко компактно вентилаторче, което да ви спасява от летните жеги. И така, това видео стана 20 минути. Доста неща се опитах да кажа по-набързо, за да не губя прекалено много време, но това са като цяло нещата, които съм използвала до момента по време на бременността си и които много са ми помагали. Така че исках просто да ги споделя като препоръки за тези от вас, които може би първа им предстои бременност, или пък ако познавате някоя ваша приятелка, която е бременна, може да споделите, тъй като, повярвайте ми, и ние бременните много често не знаем какво да правим, не знаем какво да използваме, постоянно четем в интернет, постоянно се допитваме до някой, така че един добър съвет винаги е добре дошъл.
Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се да ви е било интересно. За видеа, които не са на тема бременност, може да очаквате следващия път, в който съм подготвила есенен влог с украсяване, с рецепти, с други неща, така че продължавайте да ни гледате. За всички, които ни харесват, пишете ни в коментарите какво ще ви се гледа или каквото решите да споделите. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили и ще се видим скоро. Чао, чао!